Производството на един чифт туристически обувки струва между 30 и 80 лева. Самият монтаж на един чифт е въпрос на няколко лева труд. Тези 250 лева, които плащате за Мерел в Дейхман, не отиват за по-добра кожа или по-добро ходило. Отиват за разходите по управление на концерна Wolverine Worldwide, за маркетинговата машина, разпределена върху десетина марки едновременно, и за веригата на доставки в Китай и Виетнам, която не отговаря пред никого, а със сигурност не пред вашия крак, който на четвъртия ден поход в Пирин, под дъжд, на мокра скала, няма как да слезе по-рано. Днес правим класация на 10 марки туристически обувки. 7 при които цената стои на логото и легендата. 3 при които парите наистина отиват в обувката. Започваме от 7 място. Номер 7. Timberland. Timberland се появява през 1952 година в Ню Хемпшир. Основан от Нейтън Шварц, кожар, който изкупува половината от малка обувна фабрика и я превръща в една от най-разпознаваемите обувни марки в Америка. Култовият жълт бот, 6 инча, водоустойчив, от пълнозърнеста кожа, пуснат през 1973 гина, е истинска иновация. Работеше, издържаше. Хората го купуваха с години, защото обувката сама си беше заслужила тази лоялност. И после се случи това. През 2011 GVF Corporation, същият конгломерат, който притежава The North Face, Vans и Dickies, купува Timberland за около $2 милиарда. Стратегията на VF е проста. Изкупуват име с история, централизират производството и изтискват маржа от верига на доставки, обща за десетина марки. Днес над 98% от продуктите на Timberland са внос, шити основно в Китай, Виетнам и Доминиканската република. Timberland дори не посочва държавата на производство на етикетите на повечето модели. А това е информация, която марка, уверена в веригата си на доставки, би посочила сама. Туристическата обувка Split Rock струва в български магазин между 90 и 100 лева. И тук е същината. Split Rock няма ходило Vibram. Има собствена пяна и собствен каучук на марката Timberland, без никакъв независим стандарт. В средния клас конструкцията разчита на синтетика там, където оригиналният продукт е имал пълнозърнеста кожа по цялото захранвайте. Модели Timberland с истински Vibram съществуват, но стоят на върха на ценова листа, която започва от обувка, кроена под предварително зададен разход. Плащате за репутацията на жълтия бот, а настоящият продукт се управлява от конгломерат за $10 милиарда, чийто основен приоритет в аутдор сектора е The North Face, а не марката, чието име е на вашата обувка. Присъда: купувате наследство, което настоящият собственик е поел, а не такова, което сам е изградил. Номер 6. Merrell. Компания, основана през 1981 като истински производител на планински обувки. През 80-те правеше обувки ръчно в САЩ на премиум цена и точно на това изгради репутацията си. През 1997 година е изкупена от финландския Карху от американския концерн Wolverine Worldwide. Същия, който днес притежава между другото Saucony и Chaco. Merrell е неговата водеща аутдор марка, затова получава най-много пари за маркетинг и най-голям натиск за поддържане на маржа. Днес производството е във Виетнам и Китай. Самият концерн потвърждава това на своя сайт, но под флага Wolverine Worldwide, не Merrell. Сякаш иска да отговори на въпроса за марката, без да я назове. Най-продаваният модел е Moab, а около него се е натрупал последователен, обстойно документиран регистър от оплаквания. Деламинация, отлепващо се ходило и износена пета вече след първите стотици километри. Към това се добавя мит за гаранция. В интернет се разпространява легендата за доживотна гаранция на Merrell. Това не е вярно. Официалната гаранция на производителя е 1 година за фабрични дефекти. Пропастта между гаранцията, която марката декларира, и тази, която реално признава, е най-добрият показател за това как марката оценява собствения си продукт. Единственото, което реално ви защитава в България, е 2-годишната законова отговорност на продавача за съответствие на стоката с договора. Рекламации подавате в магазина, откъдето сте купили, не в Merrell. Но това е законово задължение, не заслуга на марката. За Moab ще платите в България между 180 и 350 лева, като плащате на Wolverine за репутация, изградена от компания, която в тази форма отдавна не съществува. Присъда: марката е изградена чрез доверие преди години, а днешната верига на доставки вече не защитава това доверие. Номер 5. Columbia. Компания, основана през 1938 година в Портланд, Орегон, от Пол Ламфром, който бяга с семейството си от Германия и първо изгражда фабрика за шапки, от която възниква марка за облекло и обувки. Днес е публична компания, контролирана от семейство Бойл, с приходи над $3 милиарда годишно. Самата тя не притежава нито една собствена фабрика. Цялата обувна продукция се произвежда от външни подизпълнители, около 80% във Виетнам.
Туристическите обувки на тази марка струват в България между 70 и 180 лева. И тук е уловката. Колумбия не използва Vibram. Вместо това залага на собствени технологии с красиви имена. Ходило Omnigrip и пяна TechLite. Звучи технически, но зад нито едно от тях не стои независимо проверен външен стандарт, а трайността е описана с маркетингов език без публикувани данни. Началният модел Redmond има горна част от кожа и мрежа с гумен нос и за 7110 лева. Наистина се защитава като честна обувка за спокойни еднодневни излети. Моделите от средния клас получават само козметично по-добри материали без съответно подобрение на пътеката. Проблемът започва точно по-нагоре. Средният клас моделът Peak Freak за 110-180 лева. Плащате все едно за техническо оборудване, а рецензентите казват направо: приемливо, не най-доброто. Сцеплението намалява с времето. Предимството на Колумбия е цената, а слабостта й е фактът, че това предимство изчезва в средния клас, където конкуренцията ви дава за същите пари истински Vibram. Марката изгражда компетентна, достатъчна екипировка за спокойни излети, но я продава като екипировка за високи постижения по труден терен. Това са две различни категории присъда. Отлична стойност на входа, подвеждащо позициониране навсякъде над него. Номер 4. Under Armour. Влиза на пазара на планински обувки по същата причина, поради която влиза в тактическото облекло. Пазарът е голям, а марката вече имала готова дистрибуторска мрежа. Това е решение за търговска ефективност, не за майсторство в продукта, защото тук няма никакво планинско наследство. Марката е израснала на термоактивни тениски. Започва да прави обувки едва през 2006G, а бегачки през 2009G. Нейният туристически модел Valsets всъщност е тактическа обувка, лека, във военен стил, с амортизация Microc и HeOVR, пренесена едно към едно от бягането и баскетбола. Същите синтетични тъкани, които марката използва в залата, са оптимизирани за еластичност и отвеждане на пота, не за устойчивост на протриване, водоустойчивост и странична стабилност, необходими за многодневна пътека. Тук няма документирани военни или полицейски договори за обувки. Няма независими данни за ходилото, нито каквото и да е наследство в производството на планински обувки. Най-доброто доказателство е самото място, където тези обувки изобщо се продават. В България ги намирате в Decathlon, в магазини за тактическо облекло, в военни магазини. Не ги намирате в нито един сериозен планински магазин. Нито в Кросспорт, нито в Phoenix Outdoor, нито в Ултраспорт. Пазарът, който наистина разбира от планински обувки, просто не ги поръчва. Мненията са последователни от години. За лека еднодневна разходка по поддържана пътека са достатъчни, но при всяко по-сериозно натоварване се оказват твърде слаби. И все пак Valsets струва между 100 и 130 лева, толкова колкото истинска туристическа обувка. Присъда – инженерство за спортно облекло, натикано в категория, за която никога не е било проектирано. Номер 3. The North Face. Същият VF Corporation, който притежава Timberland, изкупува The North Face през 2000 Гагана и стратегията му тук е идентична. Същите фабрики, същата верига на доставки и същите ценови цели, разпределени по всички марки в портфолиото. The North Face умее да прави добра обувка. По-евтината Hedgehog Fastpack има истинска мембрана Gore-Tex и ходило Vibram, т.е. проверени компоненти от реномирани доставчици за около 100 лева. Средният слой е обикновена пяна ева, базовият амортизиращ материал от масовите обувки. Цената е честно съотношение. Но вижте какво се случва, когато се качите по-нагоре. По-скъпата линия Vective Fastpack Futurelight за близо 150 лева изхвърля Gore-Tex и Vibram зад борда, а на тяхно място поставя собствена мембрана Futurelight и собствен каучук Surface Control. Плащате повече и получавате по-малко компоненти с независим стандарт. В замяна, повече технология от собствената конюшня на North Face. За същите 150 лева, Loa или Meindl ви дават Gore-Tex, Vibram и в добавка възможността за смяна на ходилото. Разликата в конструкцията не е въпрос на мнение. Това е разлика в спецификацията на материала, в производствения стандарт и в възможността за ремонт. Видима за всеки, който би разрязал двете обувки една до друга. Туристическата обувка, за която плащате в North Face 150 лева, е калкулирана на същия разход като много по-евтина обувка от верига магазини, а целият излишък финансира маркетингова операция, не продукта. Реномето, изградено върху експедиции в най-високите планини, и позицията на модна улична марка днес продават обувка, при която колкото по-скъпо плащате, толкова по-малко проверени части получавате и толкова повече плащате за самото лого и за асоциацията с експедиция.
Присъда. Наследството на големите експедиции финансира продукт, калкулиран за маржа в мола. Номер 2. Саломон. И тук трябва да сме честни. На самия връх Саломон наистина прави отлични обувки. Флагманският модел като X Ultra или Quest в версия с Gore-Tex и лепкав сцепляващ каучук Kunta Grip държи на най-трудния терен и напълно оправдава цената. Проблемът е в това, което се случва по-надолу. В по-евтините и средните линии Саломон тихомълком подменя компоненти, но държи цената на нивото на премиум марка. Вместо истински Gore-Tex получавате собствена по-евтина мембрана ClimaShield Саломон. Вместо най-сцепляващата смес Kunta Grip получавате по-твърд, по-евтин за производство вариант, по-издръжлив, но видимо по-слабо държащ на мокра скала. Разликата в конструкцията е реална, разликата в цената е почти никаква. И не става дума за един модел. Целият среден клас на Саломон работи по същата тиха подмяна. Към това се добавя и собственическата структура. Саломон е френска марка, но принадлежи на финландския Amer Sports, на който принадлежат също Arc'teryx, Atomic и Wilson. А самият Amer Sports е изкупен през 2019 година за над $5 милиарда от консорциум, воден от китайския концерн Anta Sports. Структурата днес минава от китайска публична компания през китайски холдинг до френска марка, а решенията за вашата обувка се вземат на няколко корпоративни етажа разстояние, от която и да е пътека. За среден Саломон в български магазин ще платите между 130 и почти 210 лева. Премиум цена за продукт с намалена мембрана и по-евтино ходило спрямо флагмана. Същият етикет, същия ценови сегмент, а вътре компоненти от долния рафт. Реномето на моделите отгоре продава обувките отдолу, при които качеството е тихо мълком орязано, а цената въпреки това държи нивото на марката. Присъда. Отлична съвсем на върха, заем на имидж навсякъде под него. Номер 1. Jack Wolfskin. Марка, която познава всеки български мол. Тази лапа с логото виси в Спортисимо, в собствени магазини и в аутлети. И това е най-добре разказаната история в този списък. Германският Jack Wolfskin е прехвърлян между инвестиционни фондове в продължение на 2 десетилетия, като актив с който се търгува. Първо американският фонд Blackstone, който през 2011 гина, купува марката за около 700 милиона евро. После, през 2019, я поема американският Callaway, производител на голф екипировка, за 418 милиона евро. А през 2025 ги Callaway продава марката на китайския концерн Anta Sports за $290 милиона. Да, същия онзи Anta, който стои зад Саломон. Този немски аутдор мит принадлежи днес на китайски конгломерат, а обувките му винаги са произвеждани в Азия, в Китай, Виетнам и Индонезия, точно като всяка друга масова марка от мола. А самият продукт, вместо лицензиран, независимо тестван Gore-Tex, получавате собствена мембрана на марката Texapore без никакъв външен стандарт. Моделът TerraVenture струва в България между 90 и 105 лева, т.е. точно колкото конкуренцията ви дава за проверена мембрана Gore-Tex и ходило Vibram. 4 смени на собственика за 20 години и нито една от тях не е засягала как се държи обувката на пътеката. Това е класическата мол туристическа обувка. Изглежда отлично на закачалката и се продава добре под познато лого. Но в цената получавате преди всичко разпознаваем етикет и място в мола, непроверена мембрана и ходило. Плащате премия за име, което е кацнало в Китай. Присъда – обикновена азиатска обувка с немски етикет и китайски собственик, оценена като планинска екипировка. Това бяха 7-те марки, които ви карат да плащате за маркетингов бюджет, за разходите на собственика или за репутация, която днешният продукт вече не заслужава. А сега 3-те, при които цената наистина се свързва с това, което реално е в обувката. Номер 3. Заслужава цената си Лова. Компания, основана през 1923 година в баварското село Йецендорф от обущаря Лоренц Вагнер. И точно от неговото име произлиза името на марката. По време на войната фабриката е правила обувки за планински войници, сражаващи се в Алпите, и точно тогава се е оформила техническата й основа. От 1993 година Лова принадлежи на италианската група Техника, но производството на планински обувки и цялата техническа база са останали в Бавария, а най-голямото предприятие работи в Словакия. Днес Лова доставя обувки на германската армия и на служби в цяла Европа и държи производството си почти изцяло на собствения континент. Тяхната линия за армията и службите има дори публикувана спецификация за офицери по снабдяването, които трябва да проверят точно какво получават. Лова е и единственият производител на аутдор обувки, който има сертификат за качество ISO 9001, стандарт, изискващ годишен независим одит на производствения процес. Никоя марка от другата страна на този списък няма такъв сертификат.
Флагманският Renegade е кожа, мембрана Gore-Tex и ходило Vibram. Само проверени, независимо потвърдени компоненти и струва в български планински магазин около 400 лева. И на тази обувка може да се смени ходилото, така че върви с години, не само един сезон. Тук не плащате за лого, а за материала, за монтажа и за факта, че някой веднъж годишно независимо проверява как е направена тази обувка. Цената отразява този стандарт, който може да бъде проверен. Номер 2. Заслужава цената си Скарпа. Италианска семейна компания, основана през 1938 година в Азоло, в подножието на Доломитите, точно там, където теренът, за който се проектират обувките, обкръжава фабриката, която ги произвежда. От 1956 година се ръководи от семейство Паризото. Продължава да произвежда в Италия и не принадлежи на никакъв конгломерат. Основателите са били обущари. Децата им са обущари, а марката остава до днес в ръцете на същото семейство. Скарпа не е известна с реклами. Известна е с това, че обувките й са влезли в екипировката на армията. Американската армия купува 3000 чифта от модела и Кайлаш, главно за части на рейнджерите и специалните сили. И това е най-честната рецензия, която съществува. Обувките й се носят и от планински водачи и екипи на планинска спасителна служба по технически маршрути, където повредата на обувката не е рекламация, а реална опасност, и точно за такъв сценарий са проектирани. Флагманската туристическа обувка Зодиак има кожа, мембрана Gore-Tex и ходило Vibram и струва в България между около 550 и 700 лева. Скарпа освен това поддържа официална програма за смяна на ходилото. Оторизираните сервизи използват единствено оригинални материали, а обувките се връщат за регенерация чак до фабриката в Азоло. Плащате за конструкция, която може да бъде ремонтирана и носена с години, вместо да бъде изхвърлена след един изтъркан сезон. Цената отразява тази работа и факта, че обувката е направена, за да живее дълго. Номер 1 заслужава цената си Мейндъл. Баварска семейна компания с обущарска традиция, стигаща до 1683 година, все още в ръцете на семейство Майндъл. Първият обущар от този род е правил обувки още през 17 век. Тук няма никакъв фонд, нито конгломерат. Обувките се произвеждат в Германия, в селището Кирхеншоринг. Около 1 милион чифта годишно. 200 майстори обущари, над 200 отделни операции за един чифт. Това не е рекламен слоган, а ръчен монтаж, който после се вижда на пътеката. Мейндъл доставя обувки на германската армия, включително на специални части, а такава обувка трябва реално да издържа, а не само добре да изглежда на снимка. Флагманската обувка има пълнозърнеста кожа, авторска стелка, оформяща се по формата на стъпалото, мембрана Gore-Tex и ходило Vibram и струва в България между 750 и 850 лева, а смяната на ходилото в сервис струва порядъка на няколко десетки лева, не нов чифт. Така че един добър чифт Мейндъл реално върви с години, не с един сезон. И както Лова и Скарпа, Мейндъл сменя ходилото в собствен фабричен сервис, ремонтирате обувката, вместо да я изхвърлите. Точно тук парите изцяло отиват в обувката, материала, ръката на майстора и сервис, който удължава живота й с още сезони. И докато други марки в този списък циркулират между фондове и собственици, тук от поколения всичко остава в едно и също семейство и една и съща фабрика. Цената отразява тази манифактурна реалност, при която купувате един солиден чифт за десетилетие, а не 5 ефтини чифта един след друг. При всичките тен марки се повтаря един и същ модел. Маржът се мащабира според това колко разпознаваемо е логото, не според това как ще се държи обувката на третия ден дъжд, на мокра скала, далеч от хижата. Марките, които публикуват пълна спецификация, използват Vibram като независим стандарт и подкрепят смяната на ходилото, изграждат обувки за човека, който наистина ще ги използва. Тези, които се крият зад собствени каучукови смеси и красиви имена на технологии, изграждат обувки за някого, който още не е научил тази разлика. Затова преди да погледнете логото, погледнете ходилото. Vibram е стандарт, който може да бъде проверен. Всичко останало е само обещание.